Здравейте, бебочета! В днешното клипче, както сте разбрали от темата за заглавието, ще ви покажа няколко тоалета, които за училище, събота и неделя, или просто когато излезете на семейна вечеря с вашите родители, когато излезете с приятелки или приятел в вашия случай, не в моя, тъй като аз нямам приятел, но вие може да имате и да се чудите как да се облечете с него, когато сте с него. Да. Получих няколко коментара, защо съм изстрила предните два клипа. Причината, по която съм ги изстрила, е следната, тъй като хората не ми харесват, повечето от вас не ми харесаха клипа, имаше лоши коментари и аз изтрих клипа, за да угодя. И да се надявам новите клипове, които почвам да правя и в друг стил да ви харесат и вече да няма такива коментари, тъй като мисля, че знаете, че аз наистина много се старая, за да привлека вашето внимание, за да ви направя щастливи и за да угодя на нещата, които искате от мен. На мен наистина ми е доста приятно, когато общувам с вас чрез камера и ми е много приятно, когато снимам клип. И ми е много приятно от милите коментари, които получавам повечето от вас. Просто ми е приятно да снимам и да отговарям на вашите отговори и да правя нещата, които желаете. Да, нека да започваме. Първият туалет ще бъде за училище, когато имате физическо. Да, нека да започваме. Така, когато сте на училище, си обличите нещо удобно, с което да ви е комфортно. Моят фаворит за 2015 година е ето този слуичер, ако мога да го нарека. Наистина е супер мекичко. Качулката му е от ето такъв плат, наистина е уникално. Според мен е много сладко и е много, естествено, когато имате физическо, клин и не само когато има физическо, тъй като дънките да ви стяга тук на корема, когато клекнете всичкото да ви пръщи да ви стяга. Затова се облечете нещо, с което ще ви е комфортно през деня. Аз реших да съчетая ето този, както каза, половерче, което е от H&M. Наистина е много сладко. Ето така изглежда отзад. И клинчето ето тук отстрани е матирано, ако не се вижда добре на камерата. Ето го завършения туалет. Тъй като аз съм на втория етаж, няма да ви показвам обувки, само туалетите. Нека да продължим с следващия туалет. За по-официалните случаи вече ви препоръчвам да бъдете супер официални. Аз съчетах ето това красиво шалче, което ми подариха за рождения ден и с него бях също на рождения ден. С ето тази сладка блузка, която също бях на рождения ден. Тя тук отзад е по-къса от преде. Ето пандулката е много сладка. Също повечето от вас не обичат сако. Махнете го просто. И шал естествено може и по друг начин да се съчетае. Примерно да кажем така. И някак си. Ей така. Все пак е различно тези от вас, които не обичат и шал. Просто така. Дънките те са най-обикновени. Ето как са. Те са закупени от мола в Велико Търново. Ето как изглежда. Надявам се този тип туалет да ви харесва. Ако е така, долу в коментарите може да ми пишете какъв тип. Или може долу в коментарите да ми пишете кой от всичките неща, които съм ви показал, ви е харесал най-много. Продължаваме с следващата идея. И за последния случай, когато излизате с приятелка, просто бъдете супер модерни. Ако излизате да играете с приятелка, облечете си просто клинче, анцук и някаква блузка. Няма кой да коментира вашия туалет. Когато излизате да си пивате някъде, да се разхождате, да си пиете кафенцето и сокчето, докато се разхождате из вашия град или да пътувате някъде, просто бъдете модерни и облечете. Аз облякох в този вариант, ето как изглеждат същите дънки, с които бях за празник, където ходите примерно на празник с родители. Облякох ето тази сладка блузка, която на мен много ми допада. С ето това кожно с ето това кожно яки. И чантата, която имам, е подарък от близкия магазин в нашото градче. И сега последният туалет, който е как да се облечете като си седите вкъщи. И нека да продължаваме към темата, нека да продължаваме просто към следващия туалет. И в края на този клип ще ви кажа едно нещо. Нека да продължаваме.
Това беше клипът от мен. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, може да дадете thumbs up и да се абонирате за канала ми. Също не искам да ми се сърдите, че изтрих двата клипа. Много съжалявам. Надявам се да не съм обидила повечето от вас. Надявам се с този клип да съм ви заинтригувала. Да. Наистина много извинявайте, че изтрих клипчето. Казах ви каква е причината да го изтрият. Надявам се да не се сърдите. Повтарям се. Да. Пак забравим се. Долу в коментарите може да ми пишете кой от всичките туалети ви е харесал най-много. Така ще ме направите супер щастлива. Също долу в коментарите може да ми напишете в кой случай сте. Всеки ден да играете с приятелка, всеки ден да ходите на празненства или всеки ден да си седите вкъщи съботата и неделята. Ако питате мене лично какво правя, на мен най-хубаво ми е да си седя вкъщи на топличко. Днес бях излязла с моята приятелка Натали Пенева. Нати, ако гледаш това, обичкам те. Наистина приятно ми е да излизам с приятели, но на кого не му харесва да седи вкъщи на топличко и да си гледа YouTube каналчетата и да прави клипове като мен в момента. Чао, милички! Надявам се клипа да ви е харесал и да съм заинтригувала вашето внимание и да не се сърдите. Чао! Това никога не става, като си сложиш ръката. Чао, милички!